like no gunshots, but they getting low, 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 getting... И здравейте всички, аз съм Marlon RageD и реших да направя томбола в EnderGod PvP. Не за друго, просто ми хрумна тази идея, понеже имам така доста фоки и реших да си дам един сет от тях, нали? Томболата се състои от ето тези айтеми, 8 Golden Apple Key, един full меч, full сет, една кирка енчантната, брада енчантната и лопата енчантната, две легендарки, един стак Netherward, един стак Cobweb и една енчантната книга, която е на Breaking 2. Съжалявам, не можах да намеря на Breaking 3, няма ми се съдите за това. Значи, може би се питате как да се запишете. Записвате се като пишете в чата запис тире и ника ви в игра. След това лайквате клипа и се абонирате за мен. Томболата ще я тегля при 30 или 20 абоната, ще видя. Но аз се надявам томболата да ви е харесала като цяло, все пак това си е фулки. И да, пак да казвам, надявам се да ви е харесала томболата. Това беше от мен и чао!